Грунда, дълбоко проникващия, защо е много важен и защо задължително се изпълнява? Тук в моя случай специално имаше тапети преди да го започна. Свалих тапетите и задължително трябва да се направи грунда. Няма значение дали има тапети или не. Грунда е задължително нещо. Дали е преди шпакловка или преди боядисване, няма никакво значение. Грунт трябва да се направи. За да може да създадете една изцяло нова основа. Отделяте старата от новата. Без грунда съм виждал доста гадости, случват се много гадни неща след това. При повторно боядисване почва да се отлепят шпакловки, падат бои, люспи, много неприятно. Грунда е задължителен, не е много скъп. Разрежда се 1:4 с 1 литър шамините и един апартамент. Задължително правете грунт, слагайте хубаво грунт и отсичайте дори там, където се налага. Чао!